Астън Вила, можем ли да спасим футбола? След като днес Нотингъм Форест направиха първата крачка към спасението и донесоха второ поредно нулево равенство за състава на топчиите, е време утре Астън Вила да каже своята дума, тъй като при евентуална победа над Евертън утре ще скъси разликата само на 4 точки, а Манчестър Сити остава на 7. А гражданите, след сензационния трансфер на откритието на сезона Антуан Семейо, се подсилиха и с може би един от най-добрите, или ако не най-добрия английски централен защитник Марк Гехи. Много хубавите новини свършиха тук, след като Манчестър Юнайтед на Майкъл Карик тотално ги надигра и обезвреди и ги победи с 2-0. А Челси рутинно победиха Брентфорд с 2-0 с гол на Кол Палмър от Успа. Кой ще грабне титлата според вас и дали историята ще се повтори, като Арсенал се провалят за пореден път? За още такъв качествен и невероятен контент последвайте ни и се абонирайте за нашия YouTube канал.